По-полека. По-внимателно. Тук е доста опасно. Рам-та-та-та-там-та-та-рам-та-та-та-там-та-ти-ти-ти-ти-там-там-там-там. Дървено момченце, хей стани, нашите сърца сега стопли. Малък си, но можеш тъй добре радост да ни донесеш. Дървени кръчета за игри и дори да паднеш не боли. О, колко грациозно, доброто ми момче. Клео, представям ти Пинокио. Кажи, приятно ми е. Запознай се и с Фигаро. Опс! Вече правиш пакости. Видя ли какво стана? Бау!